Трумен Радев ще връчи мандата за съставяне на правителство на първата политическа сила на парламентарните избори от 14 ноември. Продължаваме промяната. Мандата ще бъде даден на съпредседателя на Продължаваме промяната Кирил Петков, който е номинацията за премьер. А ние ще проследим за вас на живо това събитие. Според източници на БТВ, Кирил Петков, веднага ще внесе проект от кабинета, изработен след подписаното коалиционно споразумение. Ето кои са министрите според заявеното до тук от партиите. Пример ще е Кирил Петков, а вице-премьерите ще са Петима, Освен Корнелия Нинова. Вице-премьери ще са Асен Василев от Продължаваме промяната, който ще е и финансов министр. Калина Константинова от Продължаваме промяната ще е вице-премьер по ефективното управление. вице и министр на регионалното развитие от Има такъв народ ще е Груздан Караджов, а от Демократична България Борислав Сандов, който ще е и министр на околната среда и водите Образованието се поема от академик Николай Денков, издигнат от Продължаваме промяната, той остава на този пост. Оттам излъчват за министър на здравеопазването Асена Сербезова. Вътрешните работи, Продължаваме промяната, предлагат Бойко Рашков, макар че... До вчера той заяви, че все още няма покана. Министр на отбраната се очаква да стане Стефан Янев, сегашния служебен премьер, а Николай Събев да е министр на транспорта. Новото Министерство на растежа и иновациите ще се оглави от Даниел Лорер. Министр на културата Тодор Мечкарски отново от Продължаваме промяната. Министър на външните работи ще е Теодора Генчовска от Има такъв народ. Министър на енергетиката също е човек на Има такъв народ, Александър Николов. Спортът ще е в ръцете на Радостин Василев, отново от Има такъв народ, а министър на правосъдието Надежда Йорданова от Демократична България. Министър на електронното управление ще е Божидар Божанов от Демократична България. Това се очаква да е проекто състава на кабинета. Това се очакваме да чуем в следващите няколко часа.